Масажен хамак със стойка, шлайфан, лакиран, 2,20 м на 1,20 м. Издържа много. Всяко въже е до 900 кг. Специални въжета. Към него опция постелка от 100% вълна и възглавничка от вълна. Удобен. Човек не може да падне от него. Стабилен и надежден. И най-вече красив. Подходящ аксесуар за всяка градина и за всеки ценител на красивото.